Добър вечер. Тегленето на кредити се превръща все повече в начин на живот у нас. Готови сме да поискаме заем, за да си купим желания продукт и така да покажем, че имаме висок стандарт на живот. Независимо, че стоката е на кредит, сме готови да я изплащаме с години, без много да се замислиме дали тя наистина ни е необходима. Превръща ли се животът ни в едно голямо кредитно досие, в което периодично отваряме нови глави? По тази тема ще говорим с Тихомир Тошев, председател на Асоциацията на кредитните консултанти. Останете с нас. Добър вечер. Добър вечер. Как живее българинът днес? Успява ли да тегли заеми и да ги изплаща? Истината е, че в момента можем да кажем, че е малко по-разумен в това, защото след еуфорията в периода 2004-2008, преди да дойде световната финансова криза у нас, този ентусиазъм беше много силен. Тогава много хора задлъжняха прекомерно и когато започна кризата, безработицата се увеличи, заплатите почнаха да намаляват, много хора изпаднаха в затруднение да обслужват кредитите си. Ние видяхме, че процента на лошите кредити скочи от 2,2-2,3 на малко над 20%. Което показва, че 20% от кредитоискателите имат затруднения да обслужват задълженията, които са натрупали. Това в момента е като обица на ухото на повечето хора, защото почти всеки един от нас има, ако той самия не е пострадал от по-голямо задължаване, от кредит, който му е било трудно да обслужва, има познат, роднина, колега, който има такива задължения. И в момента бих казал, че българите са малко по-разумни в задлъжняването, но да, интересът към кредити винаги се увеличава тогава, когато икономическата среда се подобри, заплатите почват да растат, по-лесно е да се намери работа. Днес видяхме в част от медиите, че безработицата продължава да намалява, в София е доста ниска, така че когато има пари, хората мислят да купуват по-скъпи неща, които не могат да си позволят с тези пари, които печелят и пак почват да теглят кредити. Освен, че сме станали по-разумни, станали ли сме и по-богати, за да можем да си позволим тези кредити? Със сигурност някои от нас станаха по-богати. Не можем да кажем, всички. Да, не всички, за съжаление. Но ние видяхме, че в периода на кризата българин се настрои на режим спестяване, спря да тегли кредити в периода 2009 до 2015 края на 2014 по-скоро, почти не теглеше кредити, а само трупаше спестявания и депозити. И депозитите в банките нараснаха повече от двойно. В момента над 45 милиарда лева държим българите като спестявания в банковата система. За съжаление, те не са равномерно разпределени във всички. Около 20% от хората с по-сериозните депозити, депозитите над 10 000 лева, масовия българин спестяванията са около между 1000 и 5000 лева. Добре, преди да продължим, предлагам да видим една анкета сред столичани. Попитахме граждани дали са взимали кредит. Чуйте техните отговори. Взимали ли сте кредит? Не. А за какво бихте взел? За нищо. А ако случайно ви се наложи, коя институция предпочитате, банка или друга институция за вземане на кредити? Банк. Да, взимала съм. А за какво взимате кредит обикновено? Ами кредита ми е бил голям. Аз не съм взимала много пъти, еднократно. От банка, предполагам? Недвижим имот. И откъде предпочитате? От банка или от институция за бързи кредити? Естествено, че от банка. Добре, благодаря ви. Въпреки, че банките не са коректни. Да. Повишават кредитите, въпреки, че има клауза преди това, че за известен период този кредит има преференциални условия. Повишава кредитите, а пък на преференциални условия вербува нови клиенти. Взимали ли сте кредит? Не. А бихте ли взели и за какво? Не ми трябва. Да, но ако ви се наложи, от каква институция предпочитате, от банка или от бързи кредити? Ще е лошо планиране, ако се наложи. Взимали ли сте кредит? Не. А за какво бихте взели? За нищо, не ми трябва кредит. А от каква институция, ако случайно ви се наложи? От банка или от друга кредитна институция за бързи? Естествено, от банка. Ползвам друга, но не бих взимал кредит по никакъв повод. Защо? Защото нямам нужда и смисъл, освен това лихвите са много голями. За какво бихте взел кредит? За жилище. А от банка ли предпочитате или друга кредитна институция за бързи кредити, например? За жилище кредит, само да, банка може да се вземе. Жилище, но по принцип, ако за нещо друго ви се наложи? Пак от банка. Защо? Защото са прозрачни условия и по-ниски лихви, най-вече. Не. А за какво бихте взела? Ако изпадна в крайна нужда, може би ще взема, но... А каква институция предпочитате? Банка или? Банк. И то не се каса българска банка. Взимали ли сте кредит? Не,
и честно казвам нямам намерение да взимам. А за какво бихте взела? Нямам представа. А ако се наложи, от каква институция? Банка или друга кредитна институция? Може би банка. Защо? В сравнение с останалите ми се струва малко по-сигурно. Теглили сме всичките според мене, да. Да, и аз съм теглила. А за какво теглите обикновено кредит? И в моя случай беше за покупка на автомобил. И от банка ли предпочитате или от... От банк. Задължително от банк. Защо? И при нас ние сме държавни служители и банката, към която ни заплата, дават по-добри условия, когато заплата ти минава там. Така че със сигурност това са най-добрите условия, които можеш да получиш. Така че в нашия случай общо взето има, нали, обстоятелства, които ни кара да се ориентираме към съответната банка. Теглили ли сте кредит? Да. А за какво? Ми, за ремонт на апартамент. А каква институция предпочитате? Банка или друга кредит? Банка, само банка. А защо? Ми, по-съм сигурен в банка, отколкото в другите. Обещавате едно, после става съвсем друго. За нищо не бих тегла. Нямам навик да тегля, всичко си спестявам и след това си купувам това, което ми е необходимо. А ако случайно ви се наложи, не дай си Боже. Само за жилище, за нещо голямо, разбира се. А от каква институция? Банка или друга кредитна институция? Да, само от банк. Не бих тръгнала към бързи кредити, към разни други такива неща. Като че ли доверието към банките си остава високо, за разлика от другите небанкови институции? Със сигурност затова държим 45 милиарда лева, спестяваните си ги държим в банките. Банките са регулирани, контролирани от Българска народна банка, като част от Европейския съюз, Европейска централна банка също наблюдава какво случва у нас. Те предлагат и най-изгодни условия по кредитите. Така че хората наистина, както казаха в това интервю, се чувстват най-сигурни, че са получили добри условия и че са намерили в банката добър партньор, с който могат да изминат този път, да ползват тези пари на заем и да си платят съответно лихвата за това ползване. И тогава този бум на бързите кредити откъде дойде? Бързите кредити също са продукт, който е наложен навсякъде по света. В България той влезе в най-трудния момент за българите, тогава, когато започна кризата и, как пак казвам, доходите намаляха. И влязаха с това предимство, че вие тези пари можете да ги получите в рамките на един до няколко часа. При банката, колкото и да са гъвкави, един потребителски кредит се отпуска от 3 до 6-7 дни. Бързият достъп до тези пари и непознаването на продукта още в началото накара много хора да се хвърлят и да почват да ползват тези продукти. Много скоро голяма част от тях се опариха и видяха, че това са изключително скъпи продукти и че ако не се ползват правилно, най-вероятно ще нанесат сериозни щети на техните лични финанси. В момента бързите кредити продължават да растат като сегмент, но бих казал, че голяма част от клиентите им са хора, които осъзнават какъв е този продукт, защо е той, за какво да го ползват и за това все по-рядко виждаме случаи на хора, които влизат в някаква сериозна финансова задлъжнялост заради бързи кредити. Истината е, че бързия кредит е продукт, който трябва да ползваме само тогава, когато спешно ни трябват пари за нещо наистина необходимо. Най-често това е свършили са ни парите, заплатата ще я вземем примерно след две седмици, а трябва да платим сметката за токи, иначе ще ни отрежат. Или пък някакви спешни лекарства по-скъпи са ни назначили, пак е свършила заплатата, ще вземем след 10 дни. Взимат се суми малки, обикновено не повече от 200 до 300 лева и целта е да се върнат веднага още на първа заплата цялата сума. Тогава оскъпяването, въпреки че е голямо и ако погледнем тези кредити като годишен процент на оскъпяване, те излизат 400-500-700%, когато сме ги ползвали една, две седмици, три до месец, ние плащаме цена, която изглежда разумна за тези пари. Ако обаче взимаме суми, тези пари като по-големи суми за неща, които не са ни необходими, не са ни от особена важност, протакаме връщането 2, 3, 4, 5 месеца, всъщност връщаме пъти повече от това, което сме взели. Ако пък спрем да връщаме, почва да се трупат наказателни такси, могат да ни осъдят и тогава задължението стане още по-сериозно. Тук трябва да кажем, разбира се, нещо много важно, че трябва да внимаваме с фирмите, към които се обръщаме. Това е другото. Този сектор се регулира също от БНБ. Фирмите, които имат право да дават бързи кредити, са регистрирани в Българска народна банка и се контролират от нея. Така че със сигурност не трябва да се хвърляме на първата фирма, която ни предлага такъв кредит, без да проверим каква е тя, дали е регистрирана в БНБ, дали работи съобразно изискванията на Закона за потребителския кредит, който вече контролира и бързите кредити от една поправка през юли 2014 година. Задължително да прочетем договора преди да подпишем, да видим колко пари трябва да върнем,
как се съотнася срещу това, което сме взели, какво ще се случи, ако не ги върнем на време. Трябва да сме доста добри информирани какъв е продукта, как ще го ползваме, какви са нашите ангажименти по този договор и само когато сме сигурни, че можем да посрещнем тези ангажименти, тогава да подписваме договор за бърз кредит. Разбира се, да не избираме обяви, разлепени по дървета и спирки и така нататък. Това е много рисковано. В никакъв случай, да. Още повече, че тези обяви, те са незаконни, тъй като закона за потребителския кредит изисква всяка реклама за кредит да е с конкретен пример за сума, срок и годишен процент на разходите. А когато само виждаме, даваме кредит и един телефон... Това си е чист лихвар просто. Да, в много случаи това са фирми от сивата икономика или лихвари, които могат да ни доведат до сериозни финансови проблеми. Добре, какво да очакваме в обозримо бъдеще по отношение на нивата на лихвите по кредитите? В момента те са доста ниски и хората съответно са доста така изкушени да вземат кредит. Така е. Лихвите по кредитите в България в момента са на исторически ниски нива. Никога на българския пазар, като изключим да не го казвам, че ще е реклама, една банка от преди по социалистическо време, които тогава по тези правила даваха едни по-евтини кредити, при демокрацията в момента сме с най-ниските лихви възможни по кредитите. По ипотечните кредити лихвите в момента се движат на нива между 3,5 и 4,2-4,3%. По потребителските кредити се движат между 5 и 7,5%. И вече можем да кажем, че доста доближаваме средноевропейските нива по ипотечните кредити. Естествено, не трябва да се целим с страни като Германия и Франция, където и икономическата ситуация е различна и лихвите са по-ниски. Но тези ниски лихви на кредитите в България мотивират в момента все повече хора да търсят кредити. Естествено, остава си най-търсен ипотечния кредит. В момента пазара на недвижими имоти е доста горещ, бих казал. Много хора са излезли и търсят да си закупят имот, особено в 10-те най-големи града на страната и ползват за това ипотечни кредити. Ние видяхме, че голяма част от хората в интервюто казаха, че ако някой не се наложи да изтеглят кредит, биха изтеглили кредит за жилище. Цените на жилищата в България, пак казвам, особено в големите градове и в столицата, са доста високи, са отнесени спрямо доходите на българите и затова малко българи могат да си позволят да спестят дори за цял един живот такава сума, за да си го купят със спестявания. И тук идва възможността да ползваме кредит при една, пак казвам, добра лихва в момента, между 3,5 и 4,2-4,3. И ако спазваме ангажимента си и направим правилно преценката, в никакъв случай не бихме пострадали от това. Напротив, бихме могли да си купим дом сега, когато искаме да си повишим стандарта на живот, да живеем в собствено жилище, да можем да разполагаме с него, да си го ремонтираме както искаме. Нали, това са най-често въпросите между това дали да живее под найем или да си купя жилище. И през тази година ипотечният кредит ще е най-търсения кредит, следван от потребителския кредит. Потребителските кредити пострадаха най-много от кризата, защото по време на криза хората спират да правят всякакви инвестиции в дома, не купуват ново обзавеждане, да, планове, не купуват, не правят сериозни ремонти заради страха от загуба на доходи и прекомерно задлъжняване. Всички тези отлагани неща в момента почват да излизат на девен ред на много домакинства и решението е потребителския кредит. А ако той е добре преценен, също не би трябвало да донесе някакви щети на семейния бюджет. А интересно, защо банките поддържат тези ниски лихви? Може би защото търговията с ценни книжа не е достатъчно добра. И те предпочитат да влагат в реалната економика, каквито са кредитите за фирми. Най-лесният и ясен отговор за българина, защо предлагат ниски лихви в момента е, защото са събрали твърде много пари от депозити, по които вече плащат много ниски лихви. Лихвите, които се плащаха по депозити в периода 2009-2011, които достигаха 9-9,5%, вече са в историята. Лихвите по депозитите в момента са най-често между 0,2 и 0,4. А когато те плащат за този ресурс, който привличат такива ниски лихви, съответно могат да си позволят да дават тези пари на пък хората, които се нуждаят от тях при по-ниски лихви по кредитите. Всъщност лихвите във всяка една страна се формират от това цената на ресурса, т.е. на каква цена банките купуват парите, те ги купуват от нас. Ние им ги даваме да стоят на депозити при тези малки лихви в момента. И от рисковата премия за страната, тя все още остава сравнително висока за България, но заради ниските лихви по депозитите и голямата конкуренция между банките, защото в момента за малкия български пазар ние имаме твърде много банки, кара лихвите да върват надолу. Тоест, ти има много депозити, които пренасочваме към кредит. Точно така. В момента има над 68 милиарда събрани от бизнеса и от хората депозити в банките, а раздадените кредити са около 50 милиарда. Така че има все още много голяма сума, която е привлечена и банките не могат да раздадат. И затова те намаляват лихвите с цел да
правят продуктите по-атрактивни, да привлекат повече клиенти. А казахте за големите градове, защо наистина там е този бум на кредитирането? В малките населени места какво се случва? В малките населени места държавата не прави никаква политика да задържа хората в тях. Малките населени места, за съжаление, умират в нашата страна. Масово хората от по-малките населени места искат да се преместят в големите градове на страната, където могат по-лесно си намерят работа и тя да е по-платена. И затова продължава обезлюдяването на много райони в страната. И затова пък и пазара на имоти е стабилен и сигурен само в тези големи градове, защото когато хората от по-малките градове се преместят, първото нещо, което искат да направят е да си купят жилище там, защото обикновено разходът за найем е най-сериозният разход на домакинството. И ако преценят, че биха плащали по един кредит за придобиване на жилището толкова колкото найем, повече случаи решават да си придобият имот. А възможно ли да бъде повторена тази ипотечна криза от 2008? Има ли такива сигнали изобщо на Запад от нас? Истината е, да, че тя ипотечната криза беше в Щатите. При нас вече не беше ипотечна, при нас и беше финансова криза. Напълно е възможно да се повтори. Всяко неразумно поведение на пазарите, на участниците на тези пазари може да доведе до бъдещи сътресения. В света в момента текат всякакви процеси, и икономически, и политически. Ние виждаме Брексит, виждаме проблемите с бежанците. Всичко това може да се отрази по различен начин на икономиките и на еврозоната, и на големите световни икономики, и при нас в България. На този етап единственото притеснително е за мен това, че в момента цените на имотите почват много бързо да наваксват това, което бяха загубили по време на кризата. И в следващите години много вероятно те да станат пак твърде, имотите да станат твърде скъпи за масовия българин, за това, което може да си позволи с доходите. За момента все още не е така. Интересът е много голям и при тези ценови нива, и пазарите са стабилни, така че тази и следващата година най-вероятно ще са стабилни. Сега е момента да инвестираме в имот, така ли да го кажем? За мен най-добрият момент за инвестиране в имот беше края на 2014 и началото на 2015 година, когато беше дъното на цените на недвижимите имоти. Тогава бяха спаднали най-много, имаше много голямо предлагане и малко търсене. Хората, които купиха в този период, са хората, които са направили изключително добри сделки. Някои от тях, ако продадат жилището, което, особено в София, което са купили края на 2014, решат да го продадат сега, биха взели с около 25% отгоре. Да. В момента все още се смята също добър период за купуване, защото пазара е стабилен. На него са останали сериозни участници като строители, които строят качествено, има добро предлагане, въпреки че е ограничено, но добро предлагане на качествени имоти. И всички хора, които не искат да отлагат това да се здобият със собствен дом и го купуват не за инвестиция, за да живеят в него, не биха направили грешка. Хората, които обаче искат да не купуват за инвестиция, моят съвет е, защото за България това е най-масово позната инвестиция и заради това, че в момента получава примерно 0,2 лихва по депозита, много често се изкушава да купи един имот, който да отдава по наем. Тогава смята, че доходността му би била между 3,5 и 5%, което е доста по-добре. Това не е грешна инвестиция, но е добре да се прави с спестени средства. Да инвестираме с кредит, който ще плащаме 20-25 години, не е толкова добре, защото хората, които направиха такава инвестиция в периода 2007-2008, имаха сериозни проблеми след това. Първо, защото цената на имота, който купиха тогава, падна с около 30-35%. Наемния пазар също позамръзна и някои от тях изпитаха затруднения да обслужват кредитите си. Все по-популярно става теглянето на кредит за обединяване на задължения. Препоръчително ли това според вас в този момент? В някои случаи даже задължително. Ако ние сме успели така малко в ентусиазма си да изтеглим повечко кредити от различни финансови институции при различни условия, най-вероятно в един момент ще почнем да изпитваме затруднения да ги обслужваме. Защото обикновено, когато имаш 5-6 кредита, ние сме имали рекорд с клиент с 23 кредита, когато имаш 5-6 кредита, ти през няколко дни трябва да внасяш в някоя финансова институция месечна вноска. Те са на различни условия. Много често това почва да затруднява клиента и да почва да нарушава стандарта му на живот. Почват остатъка от средствата, които остават от доходите му, да не са достатъчни да покрива всички други необходимости в месечния бюджет. Затова и банките предложиха такива продукти и аз също го препоръчвам, когато сме успели да натрупаме няколко различни кредита, повече от 3-4 при различни условия, да ги обединим
в един кредит при най-добри, при по-добри банка, условия. Се. В банка, или в друга, или в една няма. От... която ни даде най-добри условия. Трябва да изберем... Тоест, трябва да направим един маркетинг. Да, точно така, точно така. И да изберем банката, която ни даде най-добри условия. Обединяваме ги всичките. От тук нататък имаме един кредит, който е при по-ниска лихва, отколкото са останалите. Един път месечно плащаме. Ако виждаме, че месечната вноска ни изглежда височка дори при обединяването, да го разтегнем за малко по-дълъг срок, но трябва да направим месечната вноска така, която да не тежи на семейния ни бюджет и всеки месец да си го плащаме. А по отношение на бизнес кредитите, също ли са така с добри условия? Бизнес кредитите също са с доста добри условия. При тях лихвите даже се движат за инвестиционните кредити в рамките между 3 и 4,5%. За оборотни средства се движат в рамките между 4 и 6%. За необезпечените между 7 и 9%. Това са добри условия по фирмените кредити в момента и много фирми са активни в момента в търсенето на кредитиране за разширяване на производство, за покупка на складове, на нови офиси, изобщо за инвестиране в бизнеса с цел той да носи повече приходи, естествено да отваря и нови работни места. Бизнес кредитирането също ще е сектор, който ще има възход тази следващата година. Бизнесът също дълго време страда от кризата и в момента така е малко по-спокоен заради подобрената икономическа среда и по-смел в инвестициите си. А трябва ли да държим нашите спестявания на депозит или е добре да търсим и други финансови инструменти, като взаимни фондове, например, или може би още ни е страх и не сме запознати с тази тема? Българина да е доста предпазлив към всякакви други възможности за инвестиции и малко така предпазливо подхожда и с недоверие към тях. Истината е, че на Запад, особено в по-развитите страни в Евросъюза, взаимният фонд е най-предпочитаната форма за инвестиция, доста над преди банковия депозит, заради това, че и там лихвите по депозити са около 0,1-0,2, а взаимният фонд, дори най-ниско рисковите, носят доходност 3 до 5%. Естествено, за взаимните фондове те набират скорост, дори в България. Миналата година беше доста добра година за взаимните фондове. Очаква се следващите години и при нас интерес към тях да нараства. Но българите ще пристъпват предпазливо към тях. В началото ще инвестират много малки суми и това виждаме, че правят. Слагат 1000 лева. Само. За проба, да. Слагат 500 или 1000 лева. Наблюдават около една година какво се случва и тогава взимат решение. Може да се обърне, разбира се, всеки момент. Това трябва да се знае за взаимния фонд. Да, че там, както той може да ни донесе по-голяма доходност, така, и можем да загубим част от парите си, тъй като инвестициите в взаимни фондове не са гарантирани като банковия депозит, където имаме гаранция до 100 000 евро. Не можем да загубим каквото и да случи с банката, не можем да загубим парите си. Там нямаме такава защита. Поемаме риск, но пък и получаваме по-добра доходност. И опитът показва, че през годините няма хора, които дългосрочно, когато са инвестирали в взаимни фондове, в сериозните, големите взаимни фондове, защото всякакви играчи са появявали навсякъде по пазарите, няма такива, които да са загубили дългосрочно. Взаимният фонд трябва да се знае, че е по-дългосрочна инвестиция. Тоест, дори хората, които купиха на бума и след това загубиха около 10-15% от вложените средства, не само, че не получиха доходност, които ги оставиха, после фондовете наваксаха, върнаха стойността и почнаха да им трупат. Но ако ни трябват парите спешно, знаем, че ще ни дотрябва след 3-6 месеца, една година, по-добре да не избираме взаимния фонд. На него трябва да гледаме като дългосрочна инвестиция за нещо и да заделяме суми, които няма да са ни спешно необходими. Да не очакваме много бърз. Много бърз доходност, макар че когато върват пазарите, съвсем нормално е тези, пак казвам, нискорисковите фондове да ни носят всяка година 3 до 5% доходност и да не губим нищо. Но ако пазарите тръгнат надолу, трябва да сме готови да загубим част. Но тук е важно да наемам и добър инвестиционен посредник, нали? Който да ни съветва. Тук е важно също, да. Първо да. Не сме задължени да ползваме инвестиционен посредник. Можем да видим някоя реклама за взаимен фонд, да отидем директно в техни офиси, там да купим, но е хубаво добре човека да се информира какви са тези взаимни фондове, кой ги предлага, от колко време са на пазара, в какво инвестират те. Защото всъщност взаимният фонд е като купуваме акции, държавни ценни книжа, облигации, но не ги купуваме ние, да правим, да поемем директен риск за някакво решение да купим, примерно, акции на една фирма. Те избират и правят пакети от
Част от инвестициите са им в акции на публични дружества, част са в държавни облигации, част са в недвижими имоти. Правят пакети, когато управляващото дружество е добро, то печели пари, от които раздава тази доходност на вложителите. С други думи, трябва да се цивилизоваме по отношение на управлението на собствените си финанси. Така точно ли? Така. Това е нещо, което е важно. И много ми хареса на интервюто един господин, който каза, че никой няма да вземе кредит. И когато го питаха, ако все пак се наложи, той каза, ако някой ми се наложи, това значи лошо планиране. Не е успял да си планира добре средствата. Тоест, и ниски доходи, да ви кажа, какво планиране може да направи човек? По принцип е така, но за всяко едно нещо е важно планирането. Планирането на личните бюджети, дори когато искаме да вземем кредит, нееднократно сме казвали, ние кредитните консултанти казваме, че общо правило е, че не повече от 30% от доходите ни трябва да върват по кредити, но то за различните групи не може да се каже, че абсолютно за всички важи. Примерно напоследък се наблюдава млади хора, които на първата си работа, току-що завършили образование, веднага се хвърлят към кредити. За тях казваме, че при тях дори 20% от дохода да върви по кредити е рисково, тъй като те са в началото на кариерата си, все още няма тази сигурност и стабилност. Да. Докато пък хората с много високи доходи, хората, които печелят домакинствата, които печелят над 5-6 хиляди лева месечно, те могат да си позволят и до 40 и до 50% от тези суми да отделят за кредити, за да си купуват луксозните автомобили, луксозните имоти. Така че то не е, но ако гледаме общо право, пак голяма степен е валидно. Не повече от 30% от доходите ни да върват по всякакви кредити. И добре да управляваме бюджета си. Най-важните неща, които трябва да знаем за личния бюджет е, че за неважни, ненеобходими, скъпи лаптопи, скъпа техника, скъпо обзавеждане, скъпи телефони, е добре да ги купуваме с спестени средства, да не теглим кредит за тях. Кредит да теглим за нещо, което наистина е необходимо, което ще подобри стандарта ни на живот, което значително ще улесни или реши наш важен проблем. Да, но за скъпи луксозни неща не. Какъв е вашия съвет за бъдеще? Как да планираме доходите си, харченето на парите си? Най-добре за младите хора, аз виждам, че все по-често го правят. Нали? Какъв е профил всъщност на този, който търси кредити днес в България? Ами най-много и най-смело задлъжняват хората между 30 и 40 години, които са семейни, с утвърдена кариера, с стабилни доходи. Те вече имат сигурността на това, че имат стабилни финансови постъпления и са по-смели в решението си да си купят малко по-хубав имот, да си купят малко по-скъп и по-хубав автомобил. Естествено, всички други групи също. Ние виждаме, че все по-често хората между 23 и 30 години излизат на пазара на имоти и искат да се здобият, въпреки че са толкова млади, да се здобият с имот. Много често родителите подпомагат това тяхно желание. По-смели са днес хората, като че ли по-младите? По-смели са. По-младите хора са по-смели, по-ентусиазирани, искат да живеят сега, тук, сега. Бързо, по-добре, каквото е най-новото да го имат, да го притежават, което не е лошо. И когато се прави премерено, не би довело до проблеми. Когато обаче се притъпява така нашето чувство да следим финансите си, да предвиждаме и не толкова добри събития в живота ни, или пък събития, които биха довели до по-сериозни разходи, може това да ни доведе до сериозни проблеми в бъдеще. Може би значение тук има икономическата обстановка в държавата. Прави хората по-предпазливи, когато тя е нестабилна. Точно така. Точно за това и периода 2009-2014 ние трупахме пари, а не задлъжнявахме. Трупахме спестявания, бели пари за черни дни. В момента, когато виждаме, че доходите почват да растат, се отваряме, почваме да харчим повече, да ползваме повече кредити, което пак казвам, ако се прави разумно, не би довело до проблеми в бъдеще. Какво бихте казали за peer-to-peer кредитирането? Най-общата формула, че това е платформа, която свързва търсещите кредит с тези, които разполагат със средства. Това обикновено човек как може да го... Честно казвам, аз в България нямам особено наблюдение това да навлиза, но да, факт е, че това е една тенденция, която в света става все по-популярна, която избягва банките и прави директната връзка между хора с пари и хора, които имат нужда. Аз все още смятам, че това е нещо, което не е изчистено достатъчно като схема. А законово решено ли? България мисля, че не, макар че не противоречи на закона, защото закона изисква, ако вие дадете на някой кредит, да си изключите договор, да си декларирате, че получавате някаква лихва от него. Ако всичко това е при близки до пазарните условия, не е проблем. Въпросът е, че тук има адски много други особености, които в една банка, нали, в банковата система са изключително изчистени, в зависимост от сумата, която искате, как ще обезпечите това, как ще гарантирате това вземание.
И такива договорки между частни лица, било то физически или юридически, все още в България аз смятам за рискови. И мисля, че за българина по-добре да продължава да е по класическата схема, да ползва банково кредитиране. Естествено, наблюдаваме с интерес това, което случва по света. Най-вероятно това ще се изчисти като схема, ще се видят неговите плюсове и минуси и най-вероятно ще навлезе и при нас, защото всяко нещо в един момент идва и при нас. Има хора, които много добре оперират с няколко кредитни карти от едната в другата и успяват някакси да оцелеят. Това е една еквилибристика, която аз не препоръчвам. Да. Не препоръчвам. Това значи, че една задлъжняло се върти постоянно и се плащат, дори колкото и да избягваме, ползвайки гратисните периоди, все пак се плащат едни лихви. По кредитните карти това е най-скъпия банков продукт, лихвите са най-високи. Кредитната карта е един изключително полезен инструмент. Тя може да ни е много добър приятел, може да ни стане и лош враг. Моето лично мнение е, че кредитната карта не е за хора, които са склонни така емоционално към и предразположени да харчат пари. Само дамите могат да кажа, когато влизат в мола и видят нещо скъпо на витрината, им хареса и знаят, че картата веднага ще го плати. После обаче идва момента, когато трябва да връщаме това и там лихвите продължават да се движат между 14 и 20% по кредитните карти. Моя съвет е хората, които да ползват кредитните карти като безплатни пари. Т.е. ползват ги, за да не носят кеш. Плащат си необходимите неща, няма страх, че ще загубят парите, които носят, когато е кеш. Когато вземат заплата, в гратисния период да покриват каквото са похарчили, тогава не плащат никаква лихва върху това. Това е 45 дни. Да, най-често е между 35 и 45 дни при различните финансови институции. И може да се окаже, че всъщност това са точно едни безплатни пари, които те ползват, винаги връщат, ползват гратисните периоди, имат на разположение за нещо важно и неотложно. Естествено и за подаръци. Когато е преценена сумата, която ще похарчим, нали, покрай Коледа и Нова година, много скачат харчовете на кредитните карти, подаръци на роднини, на приятели. Ако преценим сумата, която харчим и пак я внесем в гратисния период, е добре. Добре. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, надявам се, че сме били полезни и сме успели да ви дадем идея как да управлявате парите си. Така завършва днешното предаване. Желая ви приятна вечер.